7 часа сутринта на 146-я километр от автомагистралата полицейски патрул се натъква на шофьор, който е спрял бял бус на пътя. Лице се опитва към този момент да подмени една от спуканите гуми. При направена беседа с въпросното лице, същия признава, че към момента в автомобила превозва 41 лица без български документи за самоличност, които той определя като бежанци. 38 лица се намират в товарния отсек на автомобила, 3 лица се намират на предната седалка. 40 от нелегалните пътници са от Афганистан, а един от Йордания. Всички са мъже между 20 и 30 години в видимо добро здраве и са откарани в районното управление в град Раковски. Към момента се работи с тях, казва, че са искали да стигнат в София. Това е първоначалната им цел. Мигрантите са превозвани от 39-годишен български шофьор от Свиленградско село. Мъжът е криминално проявен. Шофьорът е взел чужденците от някакво село в Свиленградско и срещу обещано му заплащане е трябвало да ги транспортира до бензиностанция в района на град София. Наказанието, което предвижда законът, е затвор от 1 до 6 години и глоба от 5000 до 20 000 лева. Още два случая с нелегални мигранти са пресечени през последните дни. 20 афганистанци, сред които жена с бебе, са заловени близо до българо-сръбската граница. Още двама души са задържани вчера в индустриалната зона на град Куклен.